استوديو بوبي ياسينوف. Ще си спомням за теб и в долината.
jem za teb i na planinata, ще те призовавам до века Исус. Ти правиш път там, където няма път, ти правиш път там, където няма път, ти си моя Бог, ти си моя цар. Ти правиш път там, където няма път, ти правиш път там, където няма път, ти си моя Бог, ти си моя цар. Там, където няма път, ти правиш път, там, където няма път.
moja Bog, ti si moja cara. Дай на сам брата. Ако ще, да? Тук, тук, гледайте, на сас. Тук, още една. Добре. Тук, гледай, брата. Цункай. Чакай. А, така. Ай. Можеш ли го и ти, Надя? Ти си правила. Смей се, принцеса. Тука гледа. Тука при мен е още една. Тука. Браво. Добре. Айде. Не, не го пускай. Тука, тука гледай. Още една, още една. Тука при мен е гледай. Още една. Браво. Ей, сега го обрати, мае. Сега са... А така на стълбите не може ли? Да, може тук, да. Айде. Елате тук отзад всичките, една снимка, айде бързо, бързо, бързо. Една охра. Така снимай го сам. Ай. Ана Бела, Анастасия, айде тук. Никола Буканашева. Да потапаши я духа. Осмайте си тебе, тата. Майкс. На потапаши я духа. Хайде, хайде, я си. Хайде, си. На потапаши я духа. На потапаши я духа. Мои ме са. Нека се снима рук. Ай, баба. Какво изправен си такова? Анастасия, ела, ела. Айде, баба. Аз ще те кушам тебе, даде. Наляво, беже. Смей се, принцес. Смей се, смей се. Браво. Брати, къпка. Обикни ти за колко. Милица от тарикати си. Генерала, генерала. Айде още. Айде още, вземи ти го. Айде, вземи. Вземи го. Студени са мъч. Нема ли да ще бъдат на сянка? Да. Не, не, тук добре е на сянка, мъже. Бебето е на сянка, да не. Айде,
Hajde na opštinu. Hajde na opštinu. Hajde. Eto ga na stolbite. Gostite za stolbite. Gostite za stolbite. Vrhu stolbite, Lelu. Kad ćete se na gore po stolbite? Evo. Anastasija je vas. Anastasija. Hajde, hajde. Hodi do majke. Evo te majke. Ej, zavite. Ajde ti pred Janko, evo pred Janko. Evo pred Janko. Evo si ovdje ti, ajde. Pošto jedan se kači na gore. Ataka, imaš? Ataka. Ajde, gledajte na sam. Ще една. Готов. Не иска да се снима. Снимай го така, как гледа. Ай. А то как бы здесь просто стоит у рамка? Чак сам. То кажется, что... Айди, глянь на сам. Глянь на сам. На время дойдет. Стой. Айди, мам. Айди, стой, ты вот у вас. Айди, стой. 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 Ajde, gledajte na sam. Ja i govori nešto o Radostinu. Jelena. Koštorna. Jelena, koliko je u Bobi Bojde. Тут на мане. У кошен я верю, что тут на мане. Тут на мане. Это за кучу на баре, да? Гулам, да, да, сайду. Анастасия! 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 Тати! Анастасия, ела, бабо! Тати! Брзо! Девето те вика! Айде, бабо, брзо! Ела, братите вика, брзо! Брзо, братите те вика, брзо! Брзо, ела, брзо, брзо! Брзо, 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 тича! Ела, тати, брзо, брзо! Тичай, тичай! Бързо! Айде, лаза снимката, бързо за снимката! Братчето, пред братчето! А, така! Айде, гледайте насам. Още една. Готово. Ако махаме това, бъдето на кошка. Това не е за кръкчето, е за малко, за бебенце. Дали има едно вътре, едно вътре, едно кръкче? Има? Еми, то си е за бебенце. Но колата не има да има да има. А, да. Еми, тогава колата. Ей. Дам, че го чуя. А? Генерала се прибира. Айде, айде. Леко, мам. Надя, полека, полека. Леко. Надя, отпред. Да, да. Отпред, Надя. Айде, качвай се, баба. Айде. Маре, качвай се с теб. Искаш ли? Там на паре прозорците. Ай, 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 ай,
se refiz, hoje procurar, se foi pra dominar, me odiar. Yeah.
Sus, ce se dovedeau, fiind zdravoare.
Wiesz, na cień się z nim nie stać. Do gry se zamarleć odną patrzałę. Weź no i cudze teraz się zewa. I twój to imię za duszę i znikam. Do mojej tymami wjazać się.
We'll be right back.
Yeah.
Ina, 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 Неговият татко, неговата майка,
Господи Боже мой, така да го възпитава, че Той издига Твоето свято име, защото знаем, Боже, че Ти идваш скоро за нас. И затова не моля, Боже мой, благослови Радко, благослови новото прекрасно семейство, всички прекрасни гости също. В името на Исус Господа, нищо зло, нищо лошо да не се доближи до Него, но Твоята свята ръка да бъде върху Него, Ти да ги водиш и ръководиш цялото семейство. Да те следват с дух и истина, Господи, защото само Ти си пътят, истината и живота. И ние вярваме, Господи, че един ден това дете ще бъде Твой работник в Твоята свята нива. И че с него ще повярват цялата му рода, цялата му фамилия. В името на Исус Христос, Господи, благославяме принц Радко. Амин. Бог да благослови цялото семейство. Благодаря на всички, извинявайте, че ви прекъснах с вечерата, но сега може да продължите с нея.